Здравейте на всички! Искам да ви покажа какви продукти получих от Derol Cosmetic. Нека да започваме. Започна първо с ето този комплект, който е за устни. Все още не съм го тествала. Това разбрах, че е един от бестселерите им. Така че наистина съм развълнувана и нямам търпение да ги пробвам. Следващото нещо е продукт 2 в 1. Хриси дойде при мен, иска да снимаме заедно. Ето така изглежда. Това е руж и червило. Има предпазна капачица. Много лесно се работи с него. Взимам го на четка и оттам нанасям на бузките. Прекрасен е. И това е един изключително икономичен продукт, защото се нанася по много малко. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е една прекрасна спирала, която е подходяща за момичета, които започват да се гримират и все още не могат да го правят много прецизно. Това е една голяма четка, стандартна четка. От другата страна имаме малка, с която аз слагам на долните мигли.